Писателката и племенница на Никола Вапцаров, Майя Вапцарова, представя новата си книга, озаглавена Ми Стоун. В нея ни разказва за борбата на българите в Пиринския край. Повече за тази афера Ми Стоун ще ни разкаже сега самата тя, авторът на книгата Майя Вапцарова. Добро утро! Добро утро! Добро утро! На всички ваши зрители и на вас! Защо точно сега излиза това второ издание според вас? Таква така препратка да търсим ли в днешното време България стопващите се българо-македонски отношения? Вижте какво, нали когато се наричаме братя, между общо взето в едно семейство скандалите настъпват винаги между братята или между братя и сестри. И то по празниците. На базата на това, фактически и тук се зароди една такава история, която моето семейство лично участвало в много... В много от преходите на тази борба, дядо ми Йонко е бил обучаван от Гоце Делчев, виждаме който сега, вчера... Показваме за кратко корицата. Преди да покажем обаче, да уточня на нашите зрители, че ще посочим тук е и вашия дядо на снимка. Защо той е на тази корица? Той фактически се сближава още 96-та година с Гоце Делчев. И по-късно става воевода, пак по негова препоръка. Ето го, дядо Йонко казахте. Йонко, да. Да. Но това е наследствена жилка. Прадядо ми също е убит от Кресненско разложкото въстание. Пак участва в битката за българщината. И общо заето цялата тази история е като една продължителна романтична притча, която действително в нашето семейство преминава от един наследник в друг, но винаги се държи за битката за българския, българската история. Дет се казва, баба ми имаше един израз, казва, абе, оно ние сме си сите бугари в Банско. А тия шосе пишат, вика, македонци, сега северно-македонци, нали? Те, вика, те са на цел свет. Това ли е посланието, което искате да достигне до аудиторията? Това послание надали би могло да се постигне, защото то действително, както сега, между другото, излиза напоследък, че септември месец искат да го нарекат месец на, в Америка, месец на Македония и Америка, тъй като имало в кораба на Христофор Колумб един човек, който бил от Охрид, и заради това двама откриватели има Америка. Не знам дали знаете, което явно по-късно ще се окаже какво е, но... А след като в националната медия тяхна имаше клип, който Бог се обръщаше към македоноидите, предполагам оттам някъде в този период е тази новина. Защото се ме пропуснал, между другото. Не, напротив, сега. Те даже дадено е вече предположение, доколкото знам, към Конгреса на Америка. Но вижте, онези американци, както са описани от Ми Стоун, в Microverse Magazine, във всички останали места, те са... Вие не знаете, просто трябва да прочетете книгата как възхваляват България. Разкажете ни вие малко за аферата тази, Ми Стоун. За тази статия поне да ни разкажете. Цялата книга не искаме. Не, то е насякъде тази история. Света, но аферата Ми Стоун в началото е била действително разглеждана като някакъв терористичен акт. Да кажем накратко за зрителите, отвличане на небезизвестна дама. Тя е член на Конгреса на Америка, освен това. За откуп, чието пари да бъдат използвани в посока Линденското въоръженско въстание. Да, фактически тръгва обаче едно всеобщо... Това, което вие се опитвате да направите в Пловдив. Цялата тази история, тя става всеамериканска, дето се казва. И затова става доста известна в Америка, даже тя е по-известна, отколкото в България. Тук почти никой не знае нищо за коя е Ми Стоун, за какво се е борила. Това са хора,
които просто като настоящия момент тръгват в планината. Да, действително парите са били основата, но там се търси и новия плод, който фактически се ражда в Пирин. Това е дъщерята на госпожа Цилка. Дъщерята на госпожа Цилка се ражда в една от пещерите на Пирина и тогава Санданския кръщава късмет, като подарява своята пушка, на която пише късмет. Естествено, съдбата на това момиче не е твърде била благосклонна към нея, тъй като тя умира от туберкулоза 18 години по-късно в Истанбул. Но